на всеки един човек, който в момента гледа това видео, който се опитва да постигне нещо значително в живота си и който се бори с себе си всеки един ден. Това видео е за теб. В момента се събуждам от така наречените power напове. Изключително съм уморен. Предстои да отида на тренировка. Не защото ми се ходи, а защото човека, който аз искам да бъда, ще отиде. И в момента се намирам в много динамичен период от живота си. Те първо прекрачвам някакви граници на своите разбирания, бизнеса, който развивам, поема по нови стъпки, неща, които преди не сме правили. Започваме да предприемаме първия си така по-голям ход на експанзия, на инвестиция в маркетиране, намиране на по-голям брой клиенти. В същото време има чисто оперативно много неща, които също се налага да съм включен. Благодарен съм на екипа, който имам, за това, че те ме подкрепят, защото без тях нямаш да мога да направя нищо до момента. Но това, което искам да ти кажа на тебе, който гледаш това видео, е, че работите са тегави. И ако всеки можеше да го направи това нещо, всеки ще да има бизнес, всеки ще да има успех в това, което прави, това, което върши. За жалост, очевидно не всички са успешни в това, което вършат. И за мен една от основните причини това да е така е защото просто не дава тая допълнителна крачка, която се изисква да се направи. Тая допълнителна жертва, това допълнително лишаване от удоволствието, което всекидневно ние гоним чрез храната, чрез това, което гледаме, чрез хората, с които сме заоградени, чрез вниманието на ответния пол, ако щеш. Това са някакви стимули, които ние гоним. И вярвам, че истински успешните хора са те, които са готови да изчакат, готови са да се лишат от това нещо, готови са да жертват, готови са да полазят. И за всеки, който се намира в това положение, искам да кажа, че има изходен път. Има такива периоди, които не са равни, не е равен асфалт. Обаче тези периоди ще покажат дали наистина се направен за това нещо. Дали наистина имаш капацитета да го издържиш до края. И друго нещо, което искам да кажа, е, че колкото и успехи да имаш, колкото и неща да постигнеш в материалния свят, в който живеем, това, което ни се пропагандира толкова жестоко, накрая няма да се чувстваш истински удовлетворен. И това е едно друго нещо, което през този период, в който вече се намирам известно време, си го задавам. Защо правя всичко това? Какъв е смисъла? Да, ти постигаш някакви неща, придобиваш някакво умение, имаш някакви материални изгоди от цялото това нещо, някакво внимание, някаква валидация. Обаче какъв е смисъл? Просто ти го постигаш, отминава и дотам. И отговорът, до който стигнах, е, че целият смисъл от това, което правим, е да служим на другите хора.
истинското удовлетворение в живота идва от това ние да помагаме на другите хора, да ги подкрепяме, да ги преповдигаме, да им помагаме с тяхната борба. Даже това понякога да коства нашия позитив моментен. И това е начинът да живеем един истински удовлетворен живот. И искам това да е моето гориво, а не просто да се поставям следващата цел и да я постигаме, после да я забравя и да търся и още, и още, и още, и още, и още, и още, и просто да не стигна до никъде. Така че продължавайте напред. Пътят е труден, аз в момента се намирам в такова състояние. Обаче вярвам, че ще успеем. Когато имаме правилните мотиви и сърцето да избутем през тези периоди, просто няма какво да се обърка. Така че продължаваме. Аз отивам да тренирам. Но преди малко ми беше супер кофти. Реших да изляза да тренирам. И... Де? Ето незабравим спомен. Това е човек. Благодарен съм за всичко, което ми се случва. И... вярвам, че това е знак от Господ, че трябва да продължавам напред. Аре бе! Аре бе! Е, това е. Споделяме този прекрасен момент с моя брат. Много не е чил. Много е чил. Това е кано. Това няма такъв филм. Това няма какво стане.